Здравейте! Днес отново ще се радваме на много слънце. След обед за кратко на места ще се заоблачи, но валежи са малко вероятни. Ще бъде малко по-хладно, но все пак за септември. Очаква тури от 26 до 30-31 градуса. Край морето ще е предимно слънчево, с повече облаци по северното крайбрежие. Максимално 29-30 градуса. Тази на морската вода също е с доста приятни стойности. Около 20 градуса. Времето ще бъде идеално. Ще има разкъсана облачност. На отделни места Стара планина е възможно след обед за кратко да превали. Ще духа умерен вятър от запад-северо-запад. А през следващите няколко дни над Балканите ще се образува антициклон, който ще държи облаците далеч от нашата страна. Температурата ще станат след, а до края на седмицата ще се радваме на слънчево и доста топло време. Максималните температури на много места в страната ще 30 градуса. Но при вечер от запад ще започне заоблачаване. Останете с нас хубаво следобед!